Аз се казвам Иван и съм на 11 години. Когато порасна, искам да стана ветеринар. Винаги, когато съм бил малък, съм харесвал животните и още от малък съм искал да стана ветеринар. Когато съм виждал малки беззащитни животни, съм искал да им помогна. Затова сега в училище любимия ми предмет е човека и природата, защото е свързан. Казвам се Иван. Преди седмица навърших 67 години. Като малък съм искал да стана футболист, тъй като притежавах добри спортни качества. Шампион по бягане, по лека атлетика, по дълъг скок. Печелил съм градски първенства в Казълна, където съм роден, но вследствие на травма не можах да продължа тази спортна дейност. Макар че от ЦСКА клубът искаха да започнат тренировки при тях. Последствие обаче баща ми каза, че ритне топовец в къщата си не ще.